Здравейте! Днес се бях подготвила да правя влог. Ще го направя, каквото стане това. Просто забравих сутринта да ви покажа рутината, която тя не се е променила, но просто забравих да снимам от сутринта. Тук съм в Кюстендил 80 и съм на Хисарлъка. Разбрах, че доста хора, които не са от Кюстендил, дори не са от тази област, нито от този край на България, знаят за крепостта Хисарлъка, така че много ме радва това. Тъй, че, да. Една от за мен най-големите забележителности в Кюстендил и най-красивата. В момента съм много приятно заредена. Предавам ви тази енергия на този, който гледа. Дори един човек да го изгледа това нещо, просто предавам ти тази енергия, защото тя е много чиста. Много красива. В момента съм сама. И така си мисля. Освен с духовете в главата. Как си те, това са лирически отклоненията. В момента много ми е приятно. Даже ще ви покажа. Може би се чува и подухване на ветрец. Много, много е приятно. Днес се чувствам много заредена, много благодарна. Надявам се ме чувате. Мога да ви кажа, че усвоих умението, бих го нарекал умение, защото то си е за усвояване, да обичаш собствената си компания. Аз толкова много я обичам, просто не мога да ви обясня колко благодарна се чувствам, че се чувствам свободна, спокойна, благодарна в собствената си компания. Човек отвътре първо трябва да бъде щастлив, трябва да обича себе си и думата трябва, необходимо е, бих казала, по-скоро необходимост е човек да обича себе си първо, да оценява себе си, да истински да вижда красотата в малките неща, защото наистина малките неща ме радват. И тук имаше едно дете до преди 10 на минути, което техните го снимаха с баба си и майка си беше, обаче толкова ми напълни душата. Аз просто се смях, защото нали, малко дете, много обичам невинността на малките деца, затова е хубаво да запазим детското в себе си. Аз смея да твърдя, че съм го запазила и ще си го запазя за винаги. Но да, чувствам се много приятно. Някакъв човек и ще ви оставя. Ще се подключа после и ще ви кажа какви са плановете. Здравейте. Ставам аз от следобедна дрямка. Към 5:30. Малко така е, като не снимаш и забравяш въобще, че нещо трябва да снимаш. Не си взех книгата, както ви казах, че щях да ходя. Купих подарък и пазарувах от Kaufland и се прибрах, ядох и погледнах се на телефона и легнах да спя. Сега ще ходя при животните, така че днес ще бъде chill night. Вчера излизах. Беше много хубаво, между другото. Ще си взема книга да си почита малко, защото ми се чете. И хора, утре съм на маникюр. Много ми се ходи. Направо ви казвам, толкова много ми се ходи, че просто не е истина. Друго какво мога да ви кажа? Ще си вземе кръстословица и среша. Трябва да се пуши час за фризьор, между другото. Ще покажа хубави гледки. Хайде сега да не забавя, а после ще ви се включа. Много си имам гостенка, която нахранихме. И така. И ми влиза в раницата, нали, мачка? Що ми влизаш в раницата? Калинче, не. Здравейте. Понеже винаги забравям да снимам, то няма да е как от един ден да снимам, защото забравям да снимам. Така че сега ще ви покажа пратката ми в Тему. Раница си поръчах за пътувания като цяло, защото ми предстоят пътувания. И нямам подходящо нещо, след да пътувам. Така че си поръчах една такава многофункционална раница. И тя наистина любимия цвят. Идея. И така, горе-долу, не знам какво нещо се отваря. Има джобове навсякъде, буквално. Тук
Ама, аз нещо лично не видя. Тук. Къде се отваряш? Не е тайна. Тук. Така, продължаваме. Тук, да ви кажа, си има място. А това не закачи си за мен. Има за зареждане между другото тук. Да. Аха. Виждате ли за какво ми да речи? Доста дрежки ще се съберат, ако трябва да съм честна. Тук си има кабелчето. Тук си има... О, що и разделение има. Сега ако кажеш, че в това нещо се слага. Добре. Тук си има още едно. И... тук има още едно. Тук в принципе за лаптоп. Аз няма да нося лаптоп на Италия. Вау, това е много яко. Нищо не разбрах какво направих обаче. Да. Да ви кажа, доста доволна. Точно дрежките се съберат. Не само дрежки. Бях навън. Бях на маникюр. И сега ще се повлека. Ще почистя малко и ще спъщам. Така че... да. Здравейте. Вече е 8:20 и аз отново съм с животните, но да ви кажа, толкова съм благодарна и ценя това спокойствие, че съм сама и с цяло спокойствието, което ми се... Ме разбирайте, между другото, погрешно. Това, че непрекъснато повтарям, нали, колко обичам собствената си компания, не значи, че се изолирам от хората и не влизам в някакви взаимоотношения с хората. Не, просто има време и за това, и за това. Нали? Време от деня и за комуникация с хора, и за някакви отношения, и да съм сама. Така. Откакто съм тук, направих една медитация. Свикнали сте с моята роша коса, се е тая. Медитация, да ви кажа, много добре ми дойде, защото срещу слънцето я направих, някакси се почувствах много по-добре. Мисля, че не съм правила медитация срещу слънцето скоро. Даже може изобщо да не съм. Но се почувствах много добре, наистина. Сякаш много лечебно дойде. Направих една тренировка за корем малко. Изрекох си на глас благодарностите за деня, това, което съм научила като уроци и като цяло това, което мога да обобщя. Е хубаво да си говорим на глас нещата, за които сме благодарни. Да, и да ги пишем може, но аз виждам повече ефект, когато си ги кажа. Също така уроците, които съм научила, изводи от дадени ситуации. Да. И в момента чакам майка ми и чета една книга. Така изглежда. Това е Свидетелката. Много интересна история има тази книга. Смисъл такъв, защото в жилището на брат ми, което е в чисти килера, и това са от старите собственици, и чувал пълен с книги, и аз днес изрових, нали, най-отгоре тези, които са, но тази взех. Стори ми са интересни, започнах да я чета. Съвсем в началото съм. Лежерна книжка, такава ми идва малко. Ще видим дали ще ми хареса, но много old vibe ми дава самата корица и така. И е с тъмни листи вътре, така че... Много е хубаво отзад. Чакайте аз да... Да. Ще дочета още малко и ще порешавам кръстовици, защото... Знаете ли, започнах много... Зададох си предизвикателство за тази седмица, за една седмица, нали, да слушам интуицията си. Примерно, идва ми някаква идея или в дадена ситуация, това, което ми казва първо вътрешното ми аз, т.е. интуицията, ето където го се усеща, го правя. Така че в момента спира да ми се чете много и ми се решава кръстовица, така че препоръчвам ви едно предизвикателство. Друго е, което да излизате от зоната на комфорта. Много е яко. Здравейте! Не е случайно да забравям да се включим. Така, ядото сега. Много отдавна, тъй като
алгоритма на всяка социална мрежа пуска ти това, което гледаш, нали. Та, нали, препоръчате такива видеа. Едно от тематиката, които, нали, аз от които се интересувам от теми на видео, нали, това е връзката със себе си, с околните и така нататък. Та, мога да ви препоръчам за този, който един човек изгледа, независимо кой си, какво си, години, няма никакво значение. Видеото се казва Let Them. Just Let Them. Дълго е точно 7 минути. Добре, 6:59 секунди. Така че 7 минути отделете. Една възрастна жена говори. Така че мисля, че няма да казвам нищо. Просто мисля, че всеки един човек трябва да го изслуша това нещо. Аз иначе хапнах тиквички с кисело мляко и си направих салата. Нас сега ще дойдат, ще ядем диня. Нещо ще пинем сигурно и така. 10:20, тъй че отивам да си взема душ. И така, това исках да ви кажа. Завършвам за сега това видео. Днеска е най-щастливият ми ден, защото виждаме Изабел. Ще ви Изабел, сега ще се снимаме. Чакаме пред Софармас. Човек не мога, много ми е. Дано не я стресирам. Не сме някакво. Как питни? Което направо, нормално, не смисъл. Искам да ме снимаш. Добър вечер. Имам няколко въпроса. Ела, покажете се. Моля ви се. Така. Искам да... Сега виждам, че сте овчарка с природа, но така. Кажете какво става с козарската професия. Аз съм главен козар, ако искате. Така? Знам да ги знаете. Къде е стадото? Вече стадото ме чака. Къде? Отвън. Не ме питай. Не точно пред рестората, да бъдете толкова не широко скорена. И тъпанарка, да. Бъдете малко по-здравомислещи. Просто да ме бутате, защото журналист не се бива. Не ме бутай. Не ме дока. Хвана ме на клип, ще видя как ме бута. Не ме бутай. Съдебен спор. Ще ме бие тази. Аз ще извикам съдебен спор. Довиждане, ще извикам съдебен спор. След доста време завършвам този влог, защото е време. Но просто съм забравила да направя едно аутро завършване. Така че, каквото е станало е само. Ще снимам между другото това лято поне. След това не знам, но имам намерение, така че сега си гледам тук на Йоанна Йоко видеята и ви казвам чао. Да обработвам видеото и го качвам. Благодаря на независимо който го изгледал. Надявам се да е било интересно. И така, ще се видим скоро.